Накрая привършваме ни тази промоция и менеджера ми пише: честито. Викам, за кое, бе? И той вика: имаш най-много сваляне. Моите хора сте свалили най-много пъти League of Legends Wild Rift от моя линк. Искам да ви кажа нещо. Много ви обичам. Знаете ли защо ви обичам? Защото съм имал случаи на партньорства, които съм правил аз. Винаги съм се радвал на това комьюнити, което съм събирал. Аз никога не съм гледал, не съм бил най-гледания стример, не съм бил и най-гледания ютубър, не съм бил най-популярния в Инстаграм, обаче, значи ще е пълна лъжа, ако кажа, че вие не ме съпортвате. Защото съм имал моменти... то се чува в момента, нотификациите ми постоянно, но... аз съм имал съм моменти, където... Няма да казвам в кой сайт, ама в някой сайт промокода ми е бил най-ползвания промокод от всички. Много по-ползван от всички други. Били сме на първо място. А най-странното е, че не сме били най-големия канал. Разбирате ли? Буквално ботове. Вю ботове. Но съм имал моменти, където аз, да кажем, правя някакви мизерни там няколко милиона гледания, други хора правят 4 пъти, да кажем 3-4 пъти повече гледания от мене, обаче кодовете им не се ползват толкова много, колкото моя. Което супер много ме е радвало, защото... И пак получавам нотификация. Защото ми показва, че ме съпортвате, което е много готино. Също, не знам дали знаете, преди много време... Добър вечер, Абдиков, добре дошъл. Но преди много време правихме League of Legends Wild Rift Promotion. Ако се сещате, където аз и Shadowhex правихме клипове на League of Legends Wild Rift. И League of Legends Wild Rift също имаше и други ютубъри от други държави, които бяха включени в тази промоция. Мисля, че бяха Сърбия, Океания, което включва много държави и така нататък. И някои от другите ютубъри, които рекламираха тази игра и стримваха тази игра и промотираха тази игра, имаха по 600-700 хиляди съба. И нали, и те трябваше да промотират играта. Имаше много други ютубъри и контент креатори от други държави, които имаха много по-големи канали от моя. Разбирате ли, че нещо типа на 300 хиляди абоната повече от моя. При което в крайна сметка аз си направих клиповете, направих си стримовете, бяхме на турнира, нашия отбор на долното време паднаха. Обаче паднаха като мъже с тъшаци като гюлета. Разбирате ли, черешното топче е стрелял с такива гюлета. Защото ние можехме да паднем, ама паднахме като животни. То ни бяха дайвове. То ни беше бой. То ни бяха дайвове назад в втора кула. То не беше мазало, разбирате ли. Дайвове за втора кула няма. Беше много голямо мазало. Беше голямо шоу, разбирате ли. Аз това ми харесвам. Нашия отбор паднаха, ама направиха шоу. Другите отбори, човек, имаше някакви дет ги гледахме на стрима. Ето, така да легнеш да се завиш, човек, и да изчакаш лейт гейма, защото те за 10 минути имаха по-малко килове, колкото нашия отбор за 3. Разбирате ли? Някакви такива неща. И накрая привършваме ни тази промоция и менеджера ми пише: честито. Аз викам, за кое, бе? И той вика: имаш най-много сваляне от линка. Нали, моите хора сте свалили най-много пъти League of Legends Wild Rift от моя линк. При което аз съм бъркан и казвам: добре, с Shadowhex, нали, в сравнение с Shadowhex, нали? Защото Shadowhex имаше лични проблеми и за жалост неговия отбор, мисля, Shadowhex имаше проблеми лични и нямаше как да участва в края, което на мен лично ме е много тъпо, защото много исках да кастваме заедно и да играем, но няма значение. И аз викам: добре, това са в значение, нали, в сравнение с Shadowhex, защото си викам, това не може да е от всички. И той вика: не, ти имаш най-много сваляне от всички. И аз си викам: как от всички, бе, брат? Как канал дед прави 3 пъти повече гледания, да кажем, има 2 пъти повече събове, има повече гледания. Той вика: не, ти имаш най-много давно от твоя линк. Аз съм някакъв такъв what the fuck. Разбирате ли? И това супер много макеев, защото когато се партнирах в началото с GTA и в един от клиповете си в YouTube, нали, почнах да споделям и казах на всички: искам да нацъкате този линк, нали, като психопати. И гледате линка ми в GTA, това са му статистиките. И изведнъж прави цак! Направо нагоре, знаете, чертата стига, ама бъгнато нагоре. Да кажем, едните дни има 30-40 клика и изведнъж има 2200. Нещо ме щупено, разбирате ли? Бъгнато! Защото по принцип много малък процент от хората цъкат линковете. Дори да съм моля, нали, да съм някакъв моля да цъкнете линка, това ще ми промени живота. Много малко хора го цъкат. Аз го цъках по 200 пъти. Не, то пилчета,
Някой пак се регна през другия линк. Но твоето цъкане го отчита веднъж на 30 дни. В смисъл, като го цъкнеш веднъж 30 дни си под моя линк все едно, разбираш. Но после като написаха с менеджера, той ми праща скриншот на статистиката и ми пише 3 въпросителни. Аз викам, какво? И той вика, това какво е? И аз викам, не искахте кликане. И те викат, да, ама викат, това what the fuck? И аз викам, аз им казах да влизат в сайта и да се харесат играта, ми казват, кога искат за раздаване. И тогава раздавахме Minecraft. Когато повече няма ви раздавам нищо направо, няма ви раздавам нищо повече. Право, искам да се гръмна. Всеки път. Супер съм благодарен, чат, че му подкрепяте толкова много, защото, честно да ви кажа, ако не бяхте вие, нямаше да ме има, защото лично аз през всичките тези години съм се стремял да си изкарвам парите по начин, по който вие да не давате пари. Оценявам събовете, разбирате ли? Оценявам събовете, нали, Томура, мерси много пак за подарените събове, обаче знам, че сме и в България и хората нямате пари да давате на стримари, смисъл, няма да го коментирам. Ако бяхме в някаква друга държава, ако всеки тук взимаше по 3000 лева заплата, брат, да даде 5 лева на някакъв стример, го разбирам, ама знам повечето хора колко пари взимат и колко е тегало. Затова винаги съм гледал промокодове, спонсор, където ви сваляте игрите, нали, промотиране на продукти, ревюта и така нататък. Винаги съм го виждал, че е по-добре. Що не искаш да раздаваш, каква е драмата? Защото хората, които печелят, са бавняри. Мисля, ако искате ми се сърдете, ама вие си нямате никаква представа през какви неща съм минал. Тегля печеливш, който ми отговаря 3 дни. Тегля втори печеливш, който му пише, братле, дай си адреса да ти пратя мишката. И получавам един адрес. Ама, аз му пиша. Първо пиша в YouTube, дай си имейла да мога да ти пиша. И получавам просто някакъв ник. Все едно, каже си имейла и той ми праща Станко боса. Няма клюмба Gmail, няма клюмба ABV, няма клюмба ProtonMail, каквото и да ползва. И аз съм такъв... В кой мейл провайдър си? Докато разбера, да кажем, нали, Gmail. После му пиша, брате, честито ти спечели. Дай си адреса, изпращам ти наградата, нали, на адреса, на моя сметка, няма проблеми. Получавам просто един адрес, но улица Хасан. Цар Шишман. Това е. Улица Цар Шишман 2. Това е. Град няма. Име няма. Телефон няма. Викам му, не бе, дай ми име, телефон, адрес, град. Пича праща абсолютно всичко без телефон. Аз съм щупен, ама всеки път, всеки път, аз като му пише имейл, той отговаря след 2 дена, аз съм така, искам да се откъсна дредовете, ама не мога, защото те са просто много коса. Като дръпнете дреда и той не скуби, защото дърпате цял кичо. Имал съм случаи, където не са шегуваме така, тегля печеливши, ама аз раздавам една игра 3 седмици вече. Мисля, той аз не те... Аз тегля по 5 печеливши, те просто не отговарят, аз след така. Мислех да направя една голяма схема в сайта си, където оттам да се записвате за раздаване, ама като ми каза моят другар колко пари ще ми струва, аз отказах.